да запазите тази енергия и да я развиете. Да доведете своите приятели, роднини, майки, бащи и да знаете, парите на държавата са много важно нещо, защото това са нашите пари. Но най-важното нещо в една държава, фундаментът на всяка държава, без която няма държава и демокрация, не оная с голямото Д, която се нарича диктатура, а с Д-то, което олицетворява демокрацията. Това е върховенството на правото и независимото правосъдие. Защото, както е казал един знаменит професор, студентите, юристи тук и адвокатите и магистрати, ако има, знаят, професор Живко Сталев, държава без независимо правосъдие е организирана престъпна група. И ако спасим нашите пари, ОПГ, ето пише, ето там е ОПГ-то, виждате ли? В онази сграда, в тази сграда, в триъгълника на властта, който се превръща в триъгълник на смъртта, но ние няма да позволим демокрацията да умре. И ако се преборим за нашите пари и за нашето правосъдие, ако спрем грабежа на мафията, ще гарантираме най-важното нещо, което е и най-хубавата дума във всяка една демокрация, във всяка една държава. Свобода! Благодаря ви! Свободни хора, благодаря ви! Сега нека се обърнем с лице към партийния дом, да погледнем плаката на джензитата. Радваме се, че младите